Здравейте хора, аз съм Даню Дивото. Част четвърта ще снимаме скоро. Премиерата на Даню Дивото. Част 4. За тази част ще вложим много за вас хора. Ще участва Чакала и Лъвската глава. Спасителна емисия. Ще бъде поход до пещерата на Дракула с Дивото. И Чакала и Лъвското глава. Ще бъде много интересно, защото ще се минава през река с пирани и акули. Ще бъде през мрачна гора с духове и ще се стигне до градската пещера на Дракула. Там трябва аз да взема елексира за Дивото. Последвайте ми канала за видеото. Скоро ще бъде четвърта част. Следете ми канала, харесвайте, коментирайте и се абонирайте.